След 40 тялото вече не реагира както преди и за това има причина. Защо това е най-подходящият период да започнем тренировки, ако не сме го правили досега, и кои навици ще ни помогнат да се чувстваме и да изглеждаме по-добре, ще научите във втората част от разговора с фитнес-треньора Лили Стефанова. Може ли да кажем, че мускулната маса е метаболитната застраховка на дамите след 40? Разбира се, че можем да го кажем. Дори сме свидетели във всичките в момента така актуални longevity протоколи за дълголетие. Мускулите са в основата. Колкото по-добра мускулатура имаш, толкова по-дълго време ще бъде. Всъщност мускулите са една метаболитно активна тъкан, която ни помага в много аспекти на нашето тяло. Сила, издръжливост, да сме стойката, да няма падания, контузии, абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Както казах в началото, това ти гарантира едни красиви старини. Да можеш сам да станеш да си вземеш чашата за вода, да можеш да тичаш след внуците в парка без да се притесняваш. Кажи и за колагена. Да, за колагена също ще кажа, да, хората, дамите, които спортуват активно силово, съответно силовите тренировки повишават и производството на колаген в тялото, и тези, които спортуват, са по-младолики, изглеждат по-млади и по-свежи от другите. А другото, което аз знам, ние ще поговорим по-късно и за съня, че всъщност сънят също е най-добрата колагенова добавка. Когато говорим за колаген, защото тогава се синтезира всъщност. Абсолютно, аз го казах, това е хормоналното злато. Това е хормоналното злато и наистина от все сърце желая на всяка една дама да се опита да си ляга към 10 часа вечерта. Защо е важно и как трябва да се адаптират тренировките в залата в периода на перименопаузата и менопаузата? Трябва да се съобразяваме изцяло с нейното физическо и здравословно състояние. Има дами, които правят първа стъпка в залата, си на тази възраст, с тях трябва да е всичко постепенно, да им се обяснява, да се набляга на техника. Тук не говорим за тежести, защото много от тях си представят тежести, като кажеш тежести 10, 20, 30 кг. Не, няма такова нещо, дори 1 кг пак си е тежест и може да се използва, за да се усвои техниката. Както ти споделих в предварителния разговор, имам дама, която е с 2 дискови херни, няколко протрузии. Тя почти няма мускулатура. Нали? Тя има мускулатура, но просто мускулатура, която не я е използвала изобщо под никаква форма, само на хапчета е била до момента. С нея работиме дори с гирички от половин килограм. Но въпреки това тя има напредък. 3-та седмица и тя си усеща тялото много по-силно и много по-стабилно. Тук идеята е да се адаптира тренировката спрямо всеки един човек. Силови тренировки, разбира се, те са в основата. Не изключваме и кардиотренировките, но примерно моята методика, по която тренирам момичетата, са силови тренировки и съответно имаме един път на седмица или 10 дена една кардиотренировка, за да могат да имат и издръжливост и да имат въздух. Колко време трябва да продължи една тренировка, за да има ефект? Тъй като много хора вероятно си мислят, че е необходимо да тренират по час, час и половина и повече в фитнес залата. Тренировката се дели на няколко сегмента. Започваме с загрявка, която е задължителна. Това са бързи динамични движения, които подготвят тялото за предстоящото натоварване, активират кръвообращението. Тази загрявка може да е от 5, 7, 10 минути, след което имаме основна част, която продължава около 40-45, и ако дамата има възможност да остане да направи кардио, защото не всяка има тази възможност, то вече от порядъка на 20-30 минути. Но кардио не визирам тичане, подскоци, нещо от този тип. Не, това е така наречено кардио в зона 2. Това е, за да може да си го представите, това е кардиото, когато хем си задъхана, но можеш да говориш. Пулсът ти съответно е доста по-висок, може да стигне до 170, не е страшно. Не е страшно. Но представете си едно, това е точно, ако се разхождате в планината и скачате един баир. Ходене под наклон. Точно така, ходенето под наклон.
5 минути ходите наравно, след това дигате наклона 20-25 минути с някоя ваша приятелка, говорите си или музика, или гледате нещо, което ви достава удоволствие, времето не се усеща. Да, има и такива жени, които харесват да тичат и да подскачат. Аля е една от тях. Тя много обича такъв тип тренировки, тип кросфит, които наистина изимам душата, но на нея и харесва това и достава удоволствие. Тя има възможност, тя физически е подготвена за тях. Напоследък все повече се говори за така наречения РЕЦ синдром. Всъщност какво представлява и защо е важно да се говори за него, особено в периода след 40? Това е дефицита на енергия. Дефицита на енергия в тялото и де-факто енергията не ни стига за собствените ни нужди, за възстановяването на нашето тяло. Това най-общо означава така наречения РЕЦ синдром. Това може да се случи не само на елитните спортисти, защото при тях знаем всички, натоварването, изобщо и тренировките са изключително големи, но те могат да се случат и точно при жените след 40, точно поради хормоналния дисбаланс, който се получава. Ти можеш да даваш абсолютно всичко от себе си, да си на педала постоянно, но да си постоянно уморена, гладна, да си не доспиваш, да не можеш да спиш спокойно, да изпитваш тревожност или пък обратно да си постоянно гладна, въпреки високия прием на протеин. И това е момента, в който трябва, това са всичките тези симптоми, които изброих, това са сигнали, които трябва ние да ги усетим и да ги чуем най-вече, да ги чуем и да вземем мерки, защото това няма да доведе до нищо хубаво. Как една жена може да разпознае, че вероятно е в такъв енергиен дефицит, особено ако се стреми да отслабне, претренира твърде често и същевременно не се възстановява и не се храни достатъчно? То е комбинация от тежки тренировки, липса на възстановяване и малко храна. Да. Това седи в основата в крайна сметка и подценяването на съня, възстановяването, което първо трябва да си го признае тя самата, че наистина има такъв проблем и да го осъзнае. Защото ако тя не направи тази крачка, който и друг страничен човек да се опита да й обясни, да й покаже, че нещата не са окей, трябва да вземе мерки, то няма да се случи. Така че първо да осъзнае и да каже да, аз имам проблем, съответно да си коригира съня, да си коригира възстановяването, да си коригира храната. И съответно да намали натоварването и да даде възможност на тялото да възстанови и да дойде този приток от енергия. Защото реално тялото ни, нашата сила не идва по време на тренировка. Тя идва след това. Силата и изграждането на мускулатурата се случва след тренировката, когато идва възстановяването. И затова е толкова важно да знаем как да възстановяваме. Затова са храненето, съня, контрола на стреса. И в този смисъл, колко пъти седмично е добре да се тренира? Човек... Оптимално, да кажем. Да кажем ориентировачно, за хора, които те-първа започват, е хубаво 2 до 3 пъти в седмицата да започнат с силови тренировки. Сега тези, които са амбицирани, искат повече, окей, но трябва да внимават с възстановяването, да не стане момента на претрениране и да се откажат, защото ще им дойде в повече. Просто трябва да е постепенно. А мислиш ли, че това може би като една тенденция в момента, особено в социалните мрежи, дори някои жени може да го усещат като натиск в това, че въпреки, че са на 40 или на 50, трябва да изглеждат перфектно, трябва да могат да правят всичко и така нататък. Това мотивиращо ли действа или в някакъв момент може и демотивиращо да действа на една жена този натиск? Разбира се, че може да действа демотивиращо, защото това да си постоянно на педала и постоянно да изглеждаш перфектна е страшно натоварващо и изморяващо. Ако щете, аз мога да го кажа от моя лична гледна точка. Да, аз съм треньор, занимавам се с това вече 18 години. Повярвайте ми, не винаги съм била в перфектна форма. Не винаги съм била с малката талия, с стегнатото дупе и така нататък. Не съм имала съм си периоди, в които направо съм си била направо едно истинско тюленче в залата си, признавам си го, с едни буски, защото аз съм бивша лекоатлетка, по принцип бедрата ми реагират много, много бързо и
Но не съм се притеснявала, ако трябва да бъда откровена, защото това е бил период, в който точно за това, което споменах в началото, самата точно 42-43, когато започнах при мене първите промени на влизането ми в перименопауза и този хормонален дисбаланс. И докато аз самата се науча и овладея всичко това, ми отне време. Не е било за ден, два, месец, напротив, отне ми доста време, за да мога да изглеждам по начин, по който изглеждам в момента. Да, не става бързо, не става лесно, но нещата се случват. Къде е балансът между вече постигнатите резултати и страхът, да кажем, от едно повторно качване на килограми, дори когато тялото ясно показва, че има нужда от повече храна, повече възстановяване? Защото го има и този страх при дами, които с много усилия са успели да свалят килограми и да постигнат желаната форма. Осъзнатостта. Всъщност какво прави за себе си. Защото пак ще се повторя, тялото ни не е краткосрочен план да тежиме 55 кг или да влеземе в рокля размер S. Това са краткосрочните планове и точно за това, което спомена, т.е. да постигнеш желаното тяло на всяка цена, каквото и да ти коства. След 40 трябва да гледаме в перспектива и в бъдеще, и то далечно бъдеще. Да се чувстваме добре, да сме силни, да сме здрави, да сме енергични, да спим добре, да управляваме стреса, а визията тя ще си дойде. Може ли липсата на сън да блокира отслабването? Разбира се, че може да го блокира. Аз имам много близка приятелка, която е експерт по съня и с нея съм си говорила много надълго и на широко по темата. Жените след 40 трябва да се стремят по възможност да спят между 7 и 8 часа, за да могат да възстановят. Друг е въпрос вече и качеството на съня, защото не е просто да спиш ни 7-8 часа, а и как спиш тези 7-8 часа. Защото знаем, че има такива дами, които заспиват много лесно, но в 2-3 часа през нощта се събуждат и край. Се започва едни мисли, размисли и страсти на каквито и да е теми от ежедневието, предстоящо, непредстоящо, които могат наистина да те побъркат. Имаш ли нещо работещо, което би могло да помогне в случаите, в които, да кажем, една дама има проблеми с съня? Стреми се да си ляга рано, но не може или не може да заспи, или пък се буди? Специално работеща техника лично нямам, но аз се стремя това, което е класически, което всяка една дама може да прочете в интернет, да ограничи съответно синята светлина вечер поне час преди лягане, да спи в прохладна и проветрена стая, да няма т.е. светлина, говоря лампи на телевизори, на осветление да спи. Съответно и много важна е вечерята, както споменах, да дадем възможност на тялото ни да си храносмила, а не да се нахраним и веднага след това да си легнем. Има ли хранителни добавки, които могат да подпомогнат отслабването в менопауза? И може ли да разчитаме на такива? Хранителните добавки, те са допълнение. Те не са някакво чудодейно хапче, с което да знаеш, аз ще почна да ги пия тия добавки и ще стане чудо ми. Не е така. Основата е спорт, сън, хранене, контрол на стреса. Имаме ли я тая основа, добавките биха могли да ни помогнат просто по-бързо да достигнем до желаната цел или олекотяване на даден симптом от перименопауза, менопаузата. Но само да разчитаме на добавки, не. Няма как да стане това. Моля те, кажи малко повече за приема на креатин в този период и какви са ползите от него. Дори аз самата, когато имам пост свързан с креатина, психически се подготвям, защото знам, че ще бъда оплюта до 9-то коляно буквално, защото това е химия, това изобщо не трябва да се приема, това е само за културисти, това е само за мъже, които искат да трупат мускулатура. Да, но последните проучвания показват, че креатина е полезен и за мозъчната дейност. И това би могъл да ни помогне. И жените, които са точно в периода на перименопауза и менопауза, е важно да приемат креатин. Дозата, тук не говорим за някакви огромни количества, това може след тренировка една лъжичка креатин. И това е. Ползите, освен за мускулатура, възстановяване, има и за мозък. А по-трудно ли е отслабването с инсулинова резистентност, въпреки тренировките? Да.
дали ще е инсулинова резистентност, хашимото, диабет или каквото и да е метаболитно заболяване. По-трудно се случват нещата, но се случват. Просто трябва да има повече търпение. Отново силовите тренировки са верен съюзник и партньор в отслабването и съответно много важно тук е храненето, защото те силовите тренировки са окей, но важно да знаем как да се храним и как да бъде структурирано ежедневието ни с оглед състоянието, в което сме. Добре ли е във всяко хранене да има протеин? Задължително е това. Протеин, за да може, както казах, около 120-130 грама на ден, е хубаво да закуска, обяд, вечеря, ако се налага и някоя междинно хранене с оглед нашите хранителни навици, които имаме, но протеина трябва да присъства във всяко едно хранене. Какво би посъветвала дамите, които не искат да тренират в зала, но същевременно искат да увеличат движението в ежедневието си и да постигнат някакви резултати? Чудесен вариант е тренировките вкъщи, които могат да си правят. Съответно, пак ще спомена, че е важно да знаят как да изпълняват правилно упражненията. Хубавото е, че днешно време в YouTube има много богата база от видеа, които са за начинаещи, където се обяснява точно кое как трябва да се изпълнява. Окей, не искаш да тренираш в зала, можеш да си вземеш гирички, ластици, вкъщи можеш съвсем спокойно да си отделяш по 30 минути на ден, да правиш една страхотна тренировка за тялото, от която пак ще имаш полза, съответно да наблегнат и на разходките. Ако не искат, съответно, или говориме за зал, могат да отидат на пилатес, на йога, да плуват, да включат друг тип спорт, но силовите тренировки трябва да присъстват задължително поне 2-3 пъти в седмицата. Дали ще е в залата, дали ще е в къщи, няма никакво значение. Много жени губят мотивация, защото очакват бързи резултати. Всъщност, как ги мотивираш и каква е твоята рецепта за дългосрочна промяна на навиците? Да осъзнаеш, че вече не си на 20, не си на 30, а просто вече си в в друга възраст, която тялото ти просто има различни нужди и различен подход. Колкото по-бързо го осъзнаят, толкова по-добре за тях. И да започват промените, може би, с малки стъпки, а не с твърде големи, за да не се изплашат. Жена, която... Да, всъщност ти си права. Малките стъпки, дали не ще започнеш да се разхождаш по 1 час повече в парка или ще си вземеш гирички в къщи да почнеш тренировка или, примерно, ще си увеличиш приема на протеин. Това е мъничко. Хубаво е да има такива малки промени, които обаче да останат постоянни. Хубаво е да си изградат такъв режим, който да могат да го спазват за дълго време. Да не е нещо драстично в краткосрочен план, защото ще се провалят и ще се демотивират. Трябва да е с идеята да изградат навик, който ще им да служи в дългосрочен план. Много ти благодаря за този разговор. Беше ми изключително интересно и много полезно. На мен също много се радвам, че ти бях гост.